Дни след старта на Big Brother All Stars, нов съквартирант ще прекрачи прага на къщата. Да, шоуто вече е толкова популярно, че все повече и повече звезди искат да влязат в него. С включването на новото ни попълнение обаче, Big Brother All Stars ще стане още по-любим. Защото види ли човек веднъж Райна, иска да я гледа и още, и още, и още. Дами и господа, тази вечер всички заедно ще получим този шанс и този подарък. Преди да посрещнем тук при нас, нека научим с какви очаквания влиза в къщата огненото македонско девойче, невероятната фолк дива Райна! Аз съм Райна, участвах в VIP Brother 1 и спечелих VIP Dance. Участието ми в първия сезон на VIP Brother беше доста кратко, в рамките на 2 седмици, но всъщност тези 2 седмици ми се видяха като цяла вечност. Аз влязох с тогавашната моя половинка, Константин, и всъщност той се оказа моето слабо място вътре, защото когато човек е вътре с обекта на своята любов, малко или много реагира спрямо ситуацията. Имам предвид. Повече мислех за това, за него, за мен, за двамата, за нашата двойка спрямо другите. Във всичко намирах конспирация, защото наистина усещах напрежение спрямо другите участници към нас. Сега влизам сама и със сигурност няма да ми се пречи да реагирам по начина, по който ми се иска да реагирам и да бъда спонтанна. Темата за участието ми в VIP Dance определено е сред любимите ми такива. Откровено казано, много се вълнувам, когато говоря за това и когато се сещам за всички от тези хубави моменти, които това 3-месечно участие ми даде. Райна и Фери, България не обича прекалено амбициозните хора. Боби и Мария, България обича да се забавлява. Вие й дадахте забавление, но вие спечелихте VIP Dance! Всъщност усетих, че се свличам на сцената в вълнение и в този момент вече всички ме грабнаха да ме прегръщат, да ме целуват и беше някаква такава еуфория. Леле, аз се разтърпявам само като се сетя за този момент. Едно от най-силните живялни в моя живот. Участието ми в VIP Dance всъщност много допринесе за това хората да видят в мен момичето, а не фолк-певицата, защото хората си имат изграден стереотип за това как изглежда една фолк-звезда. И всъщност чрез участието ми в VIP Dance те видяха, че всъщност аз се разграничавам от този образ. Винаги съм избягвала да допускам публика в интимния си свят. Той си принадлежи само на мен. Давам достатъчно добра възможност на хората, които искат да ме опознаят чрез влизането ми в това предаване. Аз съм убедена, че вътре ще има ситуации, в които и ще избухвам, и ще се нервирам, и ще плача. Да, това са общо човешки реакции, няма как да избягаш от тях. Не се притеснявам, не се страхувам да чувствам. Аз не съм скандалджийка, не съм и конфликтна личност по принцип и съм доста добронамерена и позитивна спрямо всички, но със сигурност ще има моменти, в които няма да мълча и да задържам нещо, което смятам за някого. Това е предаване за силата на характера, за силата на характера на личността. Та ще изпитам тази сила. Моя. Уважаеми дами и господа, време е да посрещнем бижуто, с което звездната селекция на Big Brother All Stars ще заблести още повече. Вашите бурни аплодисменти за дамата, чието име казва всичко. Райна! Здравей от мен! Дано не ме изпревари някой още. Ослепително изглеждаш. Ослепително, ослепително. Райна, очакваме те с нетърпение. Ти какво очакваш от къщата на Big Brother? Очаквам неочакваното. Добре. Какво те промени? Какво те промени? Какво ще видим различно от теб от миналия път? Ами,
Райна 6, т.е. 7 години по-късно. Да. Не знам, ще видим. Времето ще покаже. Искам да ти кажа нещо изключително важно. Ти беше дете, помня. Ти беше дете. Сега си една страхотна, уникална дама. Ето. Вижте. Парижка красавица. Прическа, рокля, обувки. Толкова си стилна. Браво! Характера. Какво ще видим от теб? Знаем, че си много амбициозна. Завърши психология. Ще им играеш ли психологически номера? Ще ги разцъкваш ли? Ще се сприятеляваш ли? Ще ги взривяваш ли? Още е твърде рано да кажа какво ще правя, защото все още не познавам голяма част от хората, които са вътре. Така че не искам да казвам нищо от сега. Нека вляза, да се адаптирам малко. Влизай, влизай! Обичаме те! Ти си перлата в короната, наистина. Има много красиви жени, но сега ще ги засенчиш, сигурен си. Давай! Уникалната Райна! Успех! Стискаме ти палци! Фантастична! Нашето момиче станало лейди. Гордост за всеки един кастинг, дами и господа. Очаквам наистина много от нея. Жена, истинска, пълнокръвна, с много финес. Дами и господа, какво се случи при нас тази вечер? Първите номинации приключиха и нова звезда изгрява в All Stars на Босклона. Райна! Но шоуто още не е завършило. Веднага след паузата ще разведрим обстановката в къщата, защото предстои влизането в на Райна в новия й дом. Фолк дивата отива към къщата на Big Brother и видяхте, няма търпение да се запознае с новите си квартиранти. Останете с нас, за да видите как прекрасните и дълги крака ще направят първите си стъпки в хола.